Да, не бях виждал толкова нюанси на зеленото. Излязох и видях вълшебство. Всичко беше станало зелено. Всякакви зелени магиосници бяха дошли и омагиосали света. Разходитах се и през цялото време виждах чудеса. Зелени чудеса. Не можех да се обясня как и цветята са станали зелени като тревата. По едно време осъзнах, че съм сама в града. Разбрах, че мога да правя всичко. И се сетих, че винаги съм искала да отворя клетките в зоопарка. Запътих се натам, натиснах всички копчета и отворих клетките. Настъпи пълна лудница и ми се щеше да не съм го правила. Както се сещате, и животните бяха зелени до едно. Измина доста време, докато всички се окръчат и погледат. После си поиграхме и беше страхотно, беше прекрасно. Но това все някога трябваше да свърши. Започнах животните. След като ги пребърдисах, после трябваше да върна хората в града. След известно време те започнаха да излизат от къщите си. Изглежда бях станала много рано. В един момент се усетих, че съм забравила да върна само моите цветове, защото всички ме гледаха и питаха защо съм зелена. Стана ми много. Те не обичат да ги снимат. Знам. Ама сега не мога да ме откажа. Вижте изведнъж и що да видя. Всичко е синьо. Тролеите са сини, влаковете също. Улиците и те светло сини. Прибирам се вкъщи. Заю син, мебелите също. И не можеш да разбереш къде е под, къде е стена, къде има врата. Всичко е синьо. Ходя, бам, удрям се. Но продължавам смело. Пак, бам и още много пъти така. За щастие намерих изхода, но щом излязох, виждам, че всички хора ме гледат и се чудят. Започнаха да ме снимат и си помислих, че вече съм звезда. Но както си вървях, виждам се в едно огледало. Ами че аз съм цялата синя. Нали се сещате? Тогава се събудих. Всичко си беше нормално. И разбрах, че съм сънувала. Жалко. Искам пак да съм звезда. Сутринта се събудих, погледнах през прозореца и видях, че всичко е жълто. Какво ли става тук? Забелязах две деца, които си играеха жълти като япончета. Едно крушово дърво беше цялото жълто като мезухарче. Погледах се и къщата ми беше жълта. Така се стреснах, като видях, че и аз самата бях жълта отгоре до долу. Една кола премина по улицата и тя беше жълта на тъмно жълти точки, за да се отличават. Много странно, но и светофарът беше само жълт и колите не разбираха кога да тръгнат. Баба влезе в стаята и ме попита на какво толкова се чудя. Аз си отговорих, ами защото всичко е жълто. Тя ме погледна и се разсмя. Каза ми, че това е била моята фантазия за мечтания град.